За четвърти път от създаването на турнира регламента предвиждаше малките гимнастички да участват със съчетания по двойки и тройки. Гълъбовският клуб с треньор Жанета Райкова участва с 6 мини ансамбла на възраст от 6 до 12 години. С първи места са ансамблът от 2 гимнастички до 6 години и до 8 години на без уред, до 10 години на без уред и съчетание с въжета и втори при 9 годишните в съчетанията на без уред и с топки. При мини ансамблите с 3 гимнастички. Първа е формацията на възраст 11-12 години на без уред и с обръчи. Също шампионки са и гимнастичките във възраст до 7 години на без уред. В комплексното класиране първи са 79 точки Елегант Плевен с общо 8 медала в 7-те възрастови категории, 2 златни, 4 сребърни и 2 бронзови. Втори са домакините от Анелия с 59 точки. Трети в комплексното класиране е спортен клуб по художествена гимнастика Гълъбово с 58 точки.